Здравейте и добре дошли в първия базов курс по изчисление на матрица на съдбата. Моето име е Дарина Петкова, занимавам се с няколко различни метода нумерология и отскоро съм разпространител на метода матрица на съдбата на български език. Вярвам, че няма достатъчно информация на български относно психологията на числата и приемам за своя мисия да оставя частичка от моите знания на моите сънародници. В този курс ще научите как да изчислите главните точки на вашия личен квадрат от матрица на съдбата. Нека видим какво ни е нужно. За разлика от други методи в нумерологията, тук ни е нужна само дата на раждане. Ползваме ден на раждане, месец на раждане и година на раждане. След като вече знаем това нещо, правило 1, имаме две правила тук. Правило 1 е следното нещо. След като изчислите, аз ще ви дам формулите за изчисление, ще ви покажа как да го направите, но трябва да запомните тези неща преди това. След като изчислите, трябва да знаете, че като ваш център никога не може да се получат числата 1, 2, 15, 17, 19 и 21. Това са енергии и вибрации, които никога не могат да бъдат като център на нашата матрица на съдбата. Тези числа в някои случаи излизат на други места в нашата матрица. Най-често те се срещат като дата, т.е. като ден или месец на раждане, но няма как да бъдат открити в други позиции и най-вече е абсолютно невъзможно да бъдат център на нашата матрица на съдбата. Ако това се случи при вас, значи не сте изчислили правилно. Следващо правило, много важно, матрица на съдбата, работим арканите от 1 до 22, т.е. 22 енергии. От енергия 1 до енергия 22. Енергия 22 отговаря на аркана Лудия и много често се всъщност разглежда от нумерологията като нула. Тоест новото начало в нумерологията, която работи с числата от 1 до 22, това е целият път на душата. Тоест минава един цикъл от единицата до 22 и 22 всъщност вече е завършен цикъл, но в същото време е започване на нов такъв. Тоест много често тя се разглежда като нула. Нулата също има голяма сила. Нея ще открием при 10, 20, това са също много силни енергии. И за тях ще говорим по-нататък, на който му е интересно, ще има други курсове и много още информация. Като примерно мога да ви дам нещо интересно. Ако при двойката имаме енергия, която има нужда от одобрението на ближния, т.е. на двойката или някой близък там в семейството, най-често двойката се оглежда в любимия, примерно, но от близките хора, близко обкръжение. Ако ние сложим една нула отзад, стигаме до 20, 20 вече разпознава себе си и оценява себе си. Това, между другото, е негатив. Точно това трябва да научи, че сам трябва да оценява себе си, както и двойката. Но това, което се случва при 20 е, че 20 се оглежда в публиката. 20 се оглежда в много по-широк план. Тук зависи, нали, в коя позиция от матрицата ще разглеждаме или от нумерологичната карта ще разглеждаме всяка енергия, но като цяло базово ви давам някакви данни. Ако двойката е човек, който търси одобрение в семейството си, 20-ката би търсила одобрение във всички останали навън, в големи сцени, в широк мащаб. Затова казвам, че нулата има потенциала да увеличава действието на една енергия, да я разширява. Това по-нататък. Връщаме се на изчислението. Както казах, ние тук работим с арканите от 1 до 22. Следваме метода, така както е канализиран от Наталия Ледини през 2006 година. Няма да се отклоняваме, защото иначе ще се измисляме, ако се отклоняваме. Така, след като вече казах енергия от 1 до 22, които отговарят на големите аркани от 1 до 22, арканите от карти Таро, това са психопортрети, които също се използват и за психонумерология в някои методи в дървото на живота има, но също така се използват и за констелации, а също така се използват и за канализация на съобщения от, примерно, хора, които могат да гледат на карти Таро. Там говорим за канализация на информация, използвайки тези карти. Затова също можем да говорим за бъдеще, ако ви е интересно. Сега, както казах, метода от 1 до 22, 22 аркана ползваме, т.е. 22 енергии. Точно заради това,
Когато ние изчисляваме, ако ние сме родени до 22, нашия рожден ден, деня на раждане, той ще си остане така и ние ще продължим изчисленията, използвайки, примерно ако сме на 22, ползваме 22. Но ако сме родени на 23 или която и да било дата по-нагоре, тогава ние трябва да редуцираме числата. Тоест, ако сме родени на 23, ние ще съберем 2 плюс 3 е равно на 5. И ще четем за изчисленията, че ние всъщност сме родени на 5, а не на 23. В бъдеще ще обясня как разглеждаме числата. В това 23, което се свежда на 5, също разглеждаме по-отделно и двойката, и тройката, но тук в това изчисление ние по този метод сравняваме, свеждаме до петица. Сега ще ви дам пример за всичко и ще ме разберете. Тук просто набързо ще ви прочета, за да може да стане по-ясно. В метода матрица на съдбата работим единствено с числата от 1 до 22, тъй като те съответстват на енергиите на големите аркани и отразяват техните психопортрети, както вече казахме. Затова при изчисленията на рождена дата, всяко число по-голямо от 22 се редуцира чрез събиране на неговите цифри, докато получим стойност в този диапазон. Например, както казах, 23 се свежда до 5, като съберем 2 плюс 3. При годината на раждане също важи това нещо, като например 1988 сборът от всички тези числа е 26, което е много по-голямо от 22, така че събираме 2 плюс 6 е равно на 8. Това би било нашата година на раждане. Това правило гарантира, че всички получени числа остават в рамките на системата и могат да бъдат интерпретирани чрез енергията на съответния аркан. Сега, нека да видим формулите за изчисление. Какво търсим ние? Виждате тук в левия правоъгълник, където пише търсим нашия център, съм дала графика на една матрица на съдбата, която е само с буквички. Виждате в центъра, това е което ние търсим. А, Б и С е нашата рождена дата цялостна, т.е. А е равно на ден на раждане, Б е равно на месец на раждане, С е равно на година на раждане. Д отдолу необходимо, за да можем да стигнем до Е. Какво обаче е Д? Д ще ви обясня малко по-нататък какво е и ще разберете, че по пътя всъщност ние сме изчислили много важни неща и освен това имаме 3 вече готови много важни данни за нас самите. Така, формулите отстрани. Трябват ни А, Б и С, с тях започваме, като D е равно на А плюс Б плюс С, т.е. ден на раждане плюс месец на раждане плюс година на раждане, а е равно на сбора от всички 4 предишни. Т.е. когато вече сме намерили D, за да намерим ние ще съберем ден на раждане, месец на раждане, година на раждане плюс D, резултатът от D и това ще ни даде E. И по този начин ние сме намерили нашия център. Тук отдясно, където съм писала как да изчисляваме, отново съм ви дала пример с съответните букви нашата рождена дата. Тук виждаме примера с датата 22.4.1988 година, като щом е 22 си остава така, Б е равно на 4, съответно махаме нулата, тя не ни е нужна за нищо, като месец на раждане съответно имаме само до 12, което ни улеснява работата, защото каквото и да било число няма да го редуцираме. С в случая е равно на нашата година, която ние трябва да редуцираме. Тук е много важно да знаете как точно трябва да пресмятате. Не си събирайте примерно 1 плюс 9, 10 и после 8, 8 е 16, 10 плюс 16, 26. Да, понякога се получава, но понякога дава различен резултат. Така че внимавайте как събирате. Винаги по една цифрите събирайте. Тоест 1 плюс 9 е 10, 10 плюс 8 – 18, 18 плюс 8 е равно на 26, 2 плюс 6 е равно на 8. Нашия резултат в случая е 8. Сега ще ви покажа как изглежда една вече изчислена матрица, за да придобиете представа. Тук искам да запомните къде са буква А, Б, С, Д и Е. Вижте ги отново тук в левия правоъгълник. И сега ви показвам една готова матрица на съдбата. Ето това е готовата матрица на съдбата. Както виждате в ляво имаме 22, което в нашия пример е нашия рожден ден, който не редуцираме. Горе имаме четворка. В дясно имаме осмица, което е сборът на нашата рождена дата. Долу имаме седмица, която е резултатът на нашия
сбор на А, Б и С, т.е. на рожден ден, месец и година, получаваме 7. И след това, като съберем тези 4, получаваме петица в центъра. Сега ще го приложим и на практика, за да разберете. Днес, както вече коментирах преди това, този базов курс е за начало и тук изчисляваме 5 важни точки от нашата матрица на съдбата, които всъщност са основните и ние оттам започваме цялото изчисление. Тук ще ви подскажа също, че този квадрат, ако вие се загледате какво очертават тези 4 цифри, 22, 4, 8 и 7, те очертават един квадрат, който е завъртян и ъглите му сочат съответно нагоре, надолу, наляво и надясно. Този квадрат е нашия личен квадрат от матрица на съдбата. Ако погледнете отзад, имаме друг квадрат, който е в нормално положение. Той има ъгли, най-външните точки, 8, 12 в дясно, долу 15 и долу в ляво 11. Този квадрат е квадратът на нашите предци по бащина и по майчина линия. И оттам можем да извадим много неща, като например карма на нашия род, която ние също трябва да работим. Аз не съм съгласна с колеги, които казват, че ние я работим, ако искаме или не. Да, можеш да избереш да я работиш или не, но ако не я работиш и ако не си я преработил несъзнателно, тя си остава там, а всяка карма е кука, която ни влачи назад. Затова искам да ви кажа само едно. Много е трудно да спреш да спреш да произвеждаш карма, така да го кажа, но единственото спасение за човека е да прави добро. И не добро на сила, защото ти от егоизъм знаеш, че колкото повече добро ще правиш, толкова повече карма ще си отметнеш, а защото само истинската чиста любов от сърцето и пламъка на душата в чистия си вид Божия любов, тогава, когато ти даваш чрез тази любов, каквото и да е, мила дума, блага дума, прегръдка, помощ на някой да пресече улицата, помощ на някой да се занесе торбите, помощ на някой, защото не може да се ориентира, помощ на работа на колега, помощ на близък в къщи. Жест, защото сърцето ти приискало ти се едно шоколадче да купиш на баба си. Каквото и да е от сърце, това е поправката, това е тикун на нашата карма. Така че това е моят съвет за вас. Преминаваме тук на примера. Първи пример от матрица на съдбата, който ви давам е със същата дата, за да бъде по-лесно. Съответно, имаме 22.4.1988. Вече казахме, че ден на раждане си остава така, месеца е 4, а годината след като я събрахме дава 8 като резултат. Тук D при изчисленията вече съм го показала. След като имаме 22.4 и 8, ние ще ги съберем. Така че долу се вижда в примера 22 плюс 4. Тук не събираме 2 плюс 2. Много хора тук се бъркат. Първо, 22 е майсторско число и това в по-голямата част на нумерологията не се редуцира. Второ, особено тук в матрица на съдбата, до 22 числата не се пипат. Тоест, 22 плюс 4 е равно на 26. 26 плюс 8 е равно на 34. 3 плюс 4 е равно на 7. Нашата точка D е равно на 7. След това вече преминаваме за изчислението на нашата точка E, която, както ви дадох в примера, отговаря на петица. Ето ни центъра в жълто е петица. Ето тук го пресмятаме. Значи, вземаме всички предходни. Вземаме 22 плюс 4 плюс 8 плюс 7 е равно на 26, защото 22 плюс 4 е 26, плюс 8 плюс 7 е равно на 34 плюс 7, защото 26 плюс 8 е 34. 34 плюс 7 е равно на 41, много по-голямо от 22, така че 4 плюс 1 е равно на 5. Тук открихме, че за този човек неговият център е петица. Нека сега обаче да видим какво става с тези, които са родени над 22. Ако ти си роден над 22, примерно 23, означава, че тук вече ще редуцираме. 2 плюс 3 е равно на 5. Ако ти си роден на 24, 2 плюс 4 ще бъде равно на 6. Ако си роден на 30, 3 плюс 0 е 3, т.е. равно на 3. И така, съответно, абсолютно всички. Месеца отново е 4, но въпреки това, дори да беше друг месец, пак щеше да си остане така както е. Ако има 0 пред него я махаме, ако няма, просто си остава така.
Да, година тук съм сложила отново 1988, за да бъде по-лесно. Отново ни дава осмица като резултат. И тук вече правим една разлика, защото след като 23 на нас ни дава всъщност 5, за да открием точка D, ние събираме 5 плюс 4 плюс 8, т.е. ден на раждане 5 плюс месец 4 плюс 8 година. До тук надявам се е ясно. Ако не е ясно, може да ми оставяте въпроси долу под коментарите от какъвто и да било род. С огромно желание ви помагам. Искам наистина да разберете и това да ви послужи. След това, точка D. 5 плюс 4 плюс 8 е равно на 9 плюс 8 равно на 17. Тук точка D е 17. Ние няма да я редуцираме, защото 17 е по-малко от 22. Така че тя си остава така. И следва да потърсим точка E, което би било центърът на този човек. Събираме 5 плюс 4 е равно на 9, 9 плюс 8 плюс 17. 9 плюс 8 е 17, плюс 17 равно на 34, 3 плюс 4 е равно на 7. Тук не се вижда много добре, но е седмица. Така че центърът на този човек е седмица. И така, нека да преминем към някои въпроси. Какво изчислихме по пътя към центъра? Тук малко на точка А ми е изяден текста и не съм забелязала, но така или иначе това, което ни показва точка А именно рожденият ни ден, е това, което е нашата външна проекция. Визитната ни картичка пред света. Първото впечатление е образ, който излъчваме към другите, т.е. по-скоро в социалния живот навън при непознати. След това точка Б, което е нашият месец на раждане в матрица на съдбата, разкрива нашия основен вроден талант. Той е първи талант, защото имаме още два надолу, аз ще ви ги покажа по-нататък в курса, но тук това е нашия първи най-голям, най-изпъкващ талант. Това е нещо, което правим по естествен начин, защото то е наша дарба и ни кара да се чувстваме добре и го правим с лекота. Точка С, която е нашата година на раждане след редуцирането ѝ, ни показва нашия главен кармичен блокаж при парите. Защо казвам блокаж и при икономичната част? Защото всичко, което е карма, когато ние се раждаме, то вибрира в негатив. И е нещо, върху което ние трябва да работим или най-малкото да обърнем внимание. Защо? Защото не е редно, ако ние разгледаме какви енергии имаме там, не е редно веднага да кажем, че ние имаме карма, че влачим нещо и така нататък. Психологията на числата ни помага всъщност да разсъдим, да си зададем въпроси. Ако ти имаш тази енергия там, по този начин ли се държиш всъщност на работа, примерно с колегите? Така ли се отнасяш към твоята професия? За да може да разбереш чрез отговорите дали ти всъщност все още имаш блокаж или този блокаж несъзнателно ти си го работил. Но ако ти усещаш, че имаш блокаж в финансова гледна точка, много добре да се разгледат тези неща. Както и там е малко по-сложно, защото не става въпрос само за това, но става въпрос много често и за лична карма, също и за трансгенерационална карма, за грешки, които ние повтаряме, така да го кажем, грешки за нас в този живот, защото много често това е вярност към нашия род. И примерно, ако назад в рода ни никой не е учил, никой не е надигал глава за нещо по-напреднало като бизнес и така нататък, цял живот всички са били примерно домакини или прислужници нали, в чужди къщи, чистачки и така нататък, пример да ви дам с жените, може да се окаже, че ти имаш много таланти, за да направиш нещо повече в живота си, но да има една вътрешна спирачка, защото ние сме вярни на нашия клан. И когато клана и общата енергия е казала, че не можем да стигнем повече от това и че всички жени са вършили това, ти по някакъв начин може да си свързана и да бъдеш вярна на твоите баби и прабаби и майка, да не стигаш, да не пристъпваш повече от това и цял живот наистина да продължиш и ти да бъдеш на такива работни места. Това като пример ви го давам. Та точка С ни показва това и това е много интересно да се разгледа, като там имаме още две точки, които по-нататък мога да ви разкажа за тях, както и за цялостно за матрица на съдбата. Моля ви, оставайте коментари за тези, които сте стигнали до тук, за да ми кажете как ви се струва курса до тук или целият курс, който сте изгледали и дали имате желание да продължите да получавате информация от мен за тези неща.
Така, следваща точка, която изчислихме какво ни показва, това е точка D в матрица на съдбата, която показва нашия основен кармичен урок. Това е най-главният важен урок, който ние трябва да научим. Защо казваме урок? Казваме урок, защото това по принцип означава, че ние сме свършили нещо и това нещо ние трябва сега да го поправим. Тоест, то ни дърпа назад, ако го оставим така, защото карма идва като бумеранг. Има нещо, което се твърди при кабалистичната нумерология изцяло в кабала като вяра, че на нас карма ни се връща обратно като бумеранг, защото Вселената, там работим с много астрология, реално Господ е всичко. Господ е енергия, която съдържа всичко това и целият космос, който не е съгласен, уважавам всяко мнение. Така че, примерно в Кабала се говори за това, че всички планети са обитавани от други по-висши същества, но също самите планети са живи, те са живи същества, които имат разум. Това означава, че щом те имат разум, те могат да приемат нашата информация, но те ни оглеждат всеки един от нас, т.е. ние имаме връзка, енергийна връзка с тях, с всеки един от нас и каквото излъчим, на нас ни се връща. Сега ние можем да го получим веднага, в зависимост от това колко душата ни е напреднала и извисена, колко отворена е към тези неща, може да ни се върне обратно веднага, може да е след един месец, след една година, а може да идва и от друг живот, т.е. за следващ живот да остане. Така че за това казват, че е много важно да правиш добро и да се стремиш винаги да е добро от сърце. Може би понякога ще сгрешим, но да не е умишлено. Просто. И така, извинявам се, някои от вас може би чуват моето кученце, което прихърква и примрънква на заден фон. Вече старичък и си поспива и си прехърква, има някакви сънища. Арти! Дя, Кариньо, дя! Така, продължаваме напред. Да, Сладур, ми спинкаш нещо, да. Така, продължаваме напред. Казахме какво означава точка D и сега точка е нашия център, това, което всъщност ние започнахме като идея за този курс, за да стигнем до нея. Арти, дя ста, Кариньо, дя. Мишинка, записваме, мамо, видеото се стига. Така че какво ни носи точка Е? Точка Е ни носи нашия център. Нашият център отговаря на това, кой съм аз. Той отговаря перфектно на този въпрос. Това е онази част от нас, която другите не могат да видят. По-скоро близките ни виждат една част от това и съответно винаги има една много голяма част, която другите хора никога не могат да видят за нас, защото човек не можеш да го познаеш на 100%. Ние имаме маски, които ползваме през различните ситуации. Това са психопортрети, това са актьори, които излизат от нас. Но да речем, че центърът е онази част, която е основата на всичко това, в която се сливат всички останали неща. И както виждате, може би за мен просто се разгъва като карта всичко наоколо, но петицата е стълба. Тя е корена на всичко това, което се случва и там са нещата, които ние обичаме да правим. Това какви сме ние в същност. Може би мога да кажа, че там е нашия характер, докато всичко останало като нашия рожден ден в матрица на съдбата, този метод, защото имаме и други кабалистични методи, може би отговаря по-скоро на това как се държим навън, нашето поведение навън. Но поведението няма толкова общо с нашия характер, поведението може да се променя, характера не. Така че на това отговаря нашата точка и е много интересно да я опознаете, да видите, защото доста информация има там. Може да влезете в моя канал тук в YouTube, има за всяко число описание, така че може да влезете и да разкриете горе-долу какъв е вашият психопортрет. И така, за да бъде по-ясно, когато вече имате всички тези 5 точки и как да разберете какво ви показват тези 5 точки, задавате си въпроси. Примерно, точка А ни показва, или ако аз разглеждам, ще ми покаже, точка А би ми показала как ме виждат другите. Точка Б би ми показала в какво съм добър, кое ми се отдава, какво обичам да правя. Точка С би ми показала главни блокажи и ако аз усещам някакъв проблем с парите, мога да търся там.
Точка D ми показва карми от миналия живот и отново блокажи, ако аз усещам, че нещо в живота ми не върви както трябва или поведението ми не е коректно и аз го осъзнавам много често, може би там също има нещо. И точка E отговаря на въпроса кой съм аз. И тук идва момента да ви покажа нещо. Така накратко искам да ви покажа всъщност изключително, просто това е микроскопично описание на арканите от 1 до 22. Даже мога да кажа, че това е просто тяхно заглавяване. Много са интересни и дори видеята, които съм ви записала тук, понеже са от матрица на съдбата, не са толкова дълбоки, колкото могат да бъдат от други методи. Затова ви съветвам да се запишете за канала, защото ще има още много информация. Просто като подарък, тук съм ви оставила, ето вижте, от 1 до 22 всички аркани, като можете да си ги разгледате, можете да дадете на пауза и да си ги разгледате. Тук ще се върна обратно малко по-бавничко, за да може да си прочетете какъв е всеки аркан, как се казва. Дала съм ви много интересна информация, която в матрица на съдбата не е дадена и тя е на коя планета отговаря всеки аркан, като много често дори можем да кажем и на коя зодия всъщност отговаря, защото всяка планета отговаря към някоя зодия също, така че съвпадат. Освен това цвят на самия аркан и ден. Какво значи това? Значи, че примерно, ако вашият център е петица, означава, че петицата е аркан Иерофант от Таро и означава, че вие сте мъдри, духовни и учители по природа, които предават знанията и традиции. Знания и традиции нататък, което между другото е огромен плюс и е редно да правят петиците. Ако петицата не предава информацията, а само я акумулира, може да блокира. Освен това, планетата на петицата е Венера и нейният цвят е син, а денят за петицата, най-добрият ден е четвъртък. Тук е доста спорно, в зодиака може да е по друг начин, в други техники може да ви кажат друг ден, така че може би не е толкова важно, но наистина е много интересно. Това, което съвпада на 100% са планетите. На това може да имате абсолютно доверие. И така, до тук бяхме с днешния много кратък курс, който е за въведение. Както ви казах по-рано, за мен беше удоволствие и ако имате някакви въпроси, може да ги задавате тук. Надявам се да ви бъде от полза. Следва издаването на още няколко курса. Целта ми е да умеете да изчислите сами цялата матрица, въпреки че в днешно време има и роботи за изчисление, но смятам, че хората, които обичат да се занимават с това, ако вие сте стигнали до тук, вероятно обичате да се занимавате с това, е добре да знаят и целият метод, а след това вече да си помагат с изчисления. Запишете се за канала, за да не пропускате новостите. Тепърва ще има много интересна информация за всички сектори от матрицата. Моят път към нумерологията започна от дълбоко желание за себепознание. Бях в момент, в който наистина имах нужда да стигна до себе си. А днес и моя мисия да помагам на други да откриват себе си. Винаги съм усещала връзката между психологията, числата и езотериката като естествена част от мен. И винаги съм си задавала един въпрос. Това ли е всичко? И съветвам много от вас да си зададат този въпрос, а аз знам, че много от вас вече си го задават. От 17 годишна живея извън България и чрез лични преживявания достигнах до осъзнаването, че чрез нумерологията преоткривам своята истинска същност. Онази, която е била много дълбоко скрита и потисната и е стояла в основата на вътрешното ми неразбиране и неудовлетворение на мен и въобще всичко около мен. Днес съм щастлив човек, който не само се развива в тази област, но и създава индивидуални нумерологични прогнози и анализи. Работя с различни системи, както ви казах преди това, както матрица на съдбата, така и кабалистична нумерология и предиктивна питагорова нумерология, за да давам по-дълбок и цялостен поглед върху личността и житейския път. Пожелавам на всички гледащи това видео успех, много светлина и много чиста любов. Благодаря ви за доверието.